Сега ще прочита стих от Библията, тук в Йоан, 8 глава. И искам всеки един, който си мисли, че животът е в неговите ръце, да се помисли и да осъзнае, че животът на всеки един е в ръцете на Бога. Всеки миг и всеки ден ти е просто дар, просто подарък. Ясно и простичко. Но как живееш живота си и какво правиш? Ако не се покаеш, в греховете си ще умреш. Затова, докато е време, приеми вяра в Исус Христос, покай се, защото след това ще бъде твърде късно. Сега е времето, сега е благоприятно време, в което трябва да послушаш гласът на Бога. Защото Господ всеки ден ни дава шанс и възможност ние да променяме характера си, начина си на мислене, начина си на живот. Но това е Неговата милост и любов. Търпи ни, чака ни, хлопа на сърцата ни, защото иска ние да следваме Неговите пътища. И сега ще прочита нещо, което е много силно и което ме кара да помисля върху това, което Господ казва. В 8 глава на Йоан от 24 стих надолу. Затова ви казах, че ще умрете в греховете си, защото ако не повярвате, че съм този, за когото ви казвам, в греховете си ще умрете. И по-надолу. Всеки, който иска да си прочете Библията, виждаме, че това бяха хора, които преследваха Господ Исус Христос и Господ ги предупреди, понеже те бяха заслепени от тъмнината и те си мислиха, че вярват и казваха, че техен Бог е, че имат само един Бог. Обаче Господ им каза, вие сте деца на дявола. Така че всеки, който иска да прочете тази глава, е много интересна. Ето тук в 44 стих чета: ваш баща е дяволът и вие желаете да вършите похотите на баща си. Той беше от край време човекоубиец и не устоя в истината, защото в него няма истина. Когато говори лъжа, той говори своето, защото е лъжец и баща на лъжата. Нека стане ясно, че противникът е лъжец и че няма никой друг Бог, който може да дарява живот, да възкресява, да изцелява, да възстановява и да привлича хора към себе си. Божието царство да се напълни и адът да се изпразни. Всеки, който гледа и всеки, който слуша, не е късно да приемеш вяра в Исус Христос. Защо е толкова важно да приемеш, да повярваш в Исус Христос? Това е свидетелството, което Бог Отец изпрати. Това е, защото Исус Христос е Бог.